Здравейте! Започва Агрофорум. Животновътството е перспективен отрасъл и има смисъл да се инвестира в него, смята зооинженер Здравко Иванов. Той беше инициатор на кръгла маса с участието на френски експерти в областта на изкуственото осеменяване. Европейски иновативни практики бяха представени пред стопани, имащи инвестиционни планове по време на първия за годината форум, посветен на козевътството и говедовътството. Специалисти предадоха своя опит и разказаха последните новости и тенденции, как стопаните да облекчат своя труд и как да направят по-оптимално управлението на фермите, вземайки адекватни мениджърски решения, които да доведат до по-големи печалби. На семинара животновъдите бяха запознати с технологии на обработка и съхранение на груби фуражи, тънкости в храненето на млечни и месодайни говеда, хранене на говедата в сухостойния период. Шарлот Комбарт, специалист по отглеждане и развъждане на кози, представи методи за селекция и репродукция. А зооинженер Здравко Иванов, който е с дългогодишен опит в сфера на генетиката, представи икономически обосновани решения защо трябва да се отглеждат породисти кози с високо педигре. От генетична гледна точка разказа за една иновативна програма – ембриотрансфер – много кратък и бърз път към максимален прогрес. Осеменяване и имплантиране на готови ембриони, което дава възможност фермера да прескочи с пъти да ускори генетичния прогрес и да получи реално от животни, които са от възможно най-добрите комбинации на мъжки и на женски животни. Също така дава възможност на фермера да трансформира стадата без да създава кръстоски, което е изключително важно. Този сектор тепърва започва да се развива. В Тракийския университет и катедрата по акушерство и гинекология се подготвят няколко специалисти, за да предадат и опита на бъдещите студенти. Много голям е интерес към тази дейност и от практикуващи ветеринарни лекари. На форума присъстваха животновъди, които отглеждат говеда, но търсят възможности за нови инвестиционни пътища за развитие. Интересът към сектора в последните две години става все по-засилен, коментира един от участниците. Само преди три години Васил се завръща в България. В Англия преди пандемията близо 18 години работил в сферата на дистрибуцията и рекламата. Установява се в село Могила, община Каспичан. Сега отглежда около 20 коня, пчели и 40 крави. Ентусиазмът да се занимава с фермерство бил огромен, но и проблемите не закъснели, споделя Васил. Аз те първо започнах да се боря с тези проблеми като цяло и виждам, че наистина не е лесно. Но все пак човек, докато не опита, няма как да разбере и просто трябва да се мине по тази пътека, така или иначе. Сега фермерът търси начини как да повиши рентабилността в стопанството си. Признава, че търсене на месо от селектирани породи има, но всеобщата обърканост в земеделието у нас не дава достъп на малките животновъди до добри пазари. Ще има ли битка за милионите, които, се разбира, ще са за сектор животновътство? Справедливо ли ще бъдат разпределени или справедливостта има много измерения? През погледа на обикновения човек, седемцифрените суми за животновъдите пораждат противоречиви мнения, но през погледа на бранша те придобиват реални измерения. Субсидията de minimis е 22 лева на глава животно. Животното днеска изяжда около 16 лева. Този de minimis точно за 2 дни да нахрани животните. Това е помощта от тази мярка. Фермерът отбеляза, че ставката включва храната на животните без придружаващите го мероприятия. По-точно трябва да питате на база на какво животновъдите трябва да се подкрепят. Мисля, че това е най-правилният въпрос. И аз ще ви кажа, най-правилно е животновъдите да се подкрепят на база продукция. Не може ферма, която произвежда малко мляко с ниско качество, да взима еднаква цена, както ферма, която произвежда много мляко с много високо качество.
Просто трябва да е обвързано всяка една помощ, ако щеш и субсидии, да бъдат обвързани с самата ферма, колко е продуктивна тя. Дам ви прост пример. Ако 180 000 лева, примерно, ти струват концентрираните фуражи да заредиш за животните за един месец, 200 000 лева ти влизат от мляко. Остават ти 20 000 лева, които влизат ток, вода, заплати, нафта. Няма как. За собственика със сигурност не остава нищо. Идеята е да остава за възнаграждение на работниците, да не напуснат. Това е момента. От съществено значение при разпределение на европейските средства трябва да е и степента на модернизация на фермите според него. Ферма, която има примерно 200 крави, и аз примерно имам 200 крави, тя има мляко, да речем, гледам масленост и протеин. Тя има около 3,30 масленост, примерно, и около 3,2% протеин. Моята ферма, да речем, има 4,5 масленост и има 3,7 протеин. Тоест, рандемана е по-голям за производството на сирене. С по-малко мляко ще произведеш повече сирене или повече кашкавал. Не трябва ли този по-успешен фермер той да се подкрепи с някакви бонуси, някакви, нали, субсидии за него, а този, който ги прави нещата колкото да ги има, да бъде, нали, ощетен от тези бонуси. Просто трябва да има някаква система, която е, както е имало преди години, примерно на процент масен градус се плаща толкова пари. На процент протеин се плаща толкова пари. Ние трябва да имаме ясна система на работа, а ние тук нямаме. Нас не дават ни субсидии, дали стига, дали не стига, никой не го интересува. Оправите се, имате субсидии. Трябва да има стратегия, ясен механизъм за управление, за възстановяване от кризата. На този етап едва ли има човек, който със сигурност да каже с колко още и колко дълго ще продължава поскъпването на режийните и консумативите за животновътството. За това трябва яснота как ще става възстановяването в етапите от време. В момента, ако не са подпомогни по някакъв начин, за да се спрат тия загуби и да се запази животновътството в България, най-вероятно след време ще е много късно. Защото този бизнес е такъв, че тези животни абсолютно всеки божи ден се хранят. Те не ги интересува тия загуба ли си, напечалба ли си, те си искат своето. Препоръките на Николай към ресорното министерство е, ако не е възможно да се измисли механизъм, с който да се овладее ситуацията, то да се вземат добрите практики от чужбина. Някакъв механизъм за възстановяване, макар и постепенно, преди те дни се върнах от Испания. Ситуацията при тях също е, нали, тежка, но те имат закон. Този закон гласи, че животновъден обект не може да работи на загуба. Цялата им държава. В смисъл, те ще подкрепят само и само да не влезне на загуба. Сектор яйца сериозно е пострадал. Причините – пандемията, затварянето на ресторанти и хотели и свитото потребление. Редица държави, които са били пазар за български яйца, безвъзмездно са изгубени. COVID-мярката така и не достига до родните производители. Това разказва един от големите птицевъди у нас. Свръхпроизводство на яйца за българския пазар в един момент. После рязък спад. Сега фермите за месо и яйца силно са свили обемите си. Ние всъщност имахме много малко нужда от държавата да ни помогне, но трябваше да го направи на време. А тя не го направи тогава и нашите проблеми се задълбочиха, станаха все по-сериозни, по-сериозни и по-сериозни и в момента вече няма решение. Дори аз смятам, че държавата трябваше да ни помогне вчера, тя не ни помогна, днес не ни помага. Ако не ни помогне утре, други ден няма да има на кой да помага. Вече не е същото и няма да бъде май същото. Дъков каза, че държавата е трябвало, макар и малко, но на време да помогне, за да има смисъл. Държавата по принцип на нас не ни трябва да ни помага, кой знае колко, поне да ни пречи. Но пък край на краищата
пък малко става неудобно да помага на другите, пък нас да не ни помага, не знам по какви причини. Не знам да си продаваш зърното на печалба, нали, и пак да те субсидират. А ние работиме на загуба и една стотинка не сме видяли от тази държава. Кицева да предупреди, че той и колегите му повече няма да могат да трупат разходи и да губят до безкрай. Вероятно ще има фалити. Проблемите ни идват от това, че храната стана толкова скъпа, че на практика в момента реално погледнато продаваме стоката си или не можем да си нахраним с парите, които взимаме, не можем да си нахраним даже животните. Всичките кредити, които можахме да вземем, ги взехме, похарчихме ги, сега ги връщаме, ама кой ще ги връща, не знам. Така че нещата не са добре, имате рядкия шанс да присъствате на края на българското птицевъдство, колкото и да ви се струва смешно. Това е истина. Във фермата в момента се отглеждат около 40 000 кокошки клетъчно и 8 000 на скаров пот. Последната инвестиция е направена за подмяна на старите с нови евроклетки. Птицевъдът е кандидатствал по програмата за развитие на селските райони за подпомагане. Идеята беше, че в смяната на това оборудване на нас ни струши пари, но ние нямахме начин. Защото има един регламент на Европейския съюз 1999, който кокошките не можеха да се отглеждат по старите начини. Трябваше да има нов. Сега, ако някой измисли, както започнаха вече да се говори в Европа, да се промени системите за отглеждане и да се премахнат клетките, това ще ни обрече буквално на невъзможност да се отглеждат. Просто никой не може да си го позволи. Преди не можехме да си го позволим, пък след тази история с тия птичи грипове, с тия пандемии, с специални военни операции, вече нещата отиват в много тежка посока. Няма да можем да се възстановиме години наред. Още повече, че аз имам одобрен проект по 4.1, който няма да е реализиран, просто защото не мога да си го позволя. Примерно, ако проектът беше с една сума, в момента е с 60% отгоре. 57% ми даваха увеличение на цената на оборудването от фирмата. Щяхме да направим един нов начин за отглеждане, така реченото вуалерно отглеждане на кокошки носачки, което, представете си, го прилича много на клетъчното, но птиците могат да се местят по етажите. Дъков категорично отхвърли твърдението, че единствено евросредствата помагат на един бизнес да е устойчив и стабилен. Единственото, което не помогнало ни е в определен момент, за да успеем да влезем в срок. И аз в точния момент кандидатствах, няма да ви кажа какви усилия ми струваше. Кандидатстването по 121, то беше страшно. Толкова ходене в София и толкова висене пред Държавен фонд земеделие, че до там се бях докарал, че охраната вече не ми искаше лична карта, направо ме пускаше. Такива нерви съм изразходил, никой няма да ми ги върне. Имаше известна помощ. Успяхме в срок да наистина да се оборудваме. Фермата произвежда около 14 милиона яйца годишно. В момента е заредена с 3 стада. На ход е подрастващото поколение, което ще смени кокошките и излизащи в пенсия. Контрапункт на всеобщото крещене. Земеделската кооперация в село Зафирово упорито следва новите тенденции. Усилено работи, прави инвестиции в нова и иновативна техника и не се интересува от политическите препирни, споделя председателят ти Петко Петков. Аз не мога да кажа, че има някакви големи проблеми. Големите проблеми са, че всеки трябва да си върши работата. Природата, когато е благоприятно така, с преваляване най-вече, градушки са силно поразяващи културите. Не сме имали такива фрапиращи проблеми. Пазара също е отворен, работиш добре, получава ти се, печелиш добре, продаваш добре, съхраняваш стока, не продаваш веднага, изчакваш пазара, изчакваш цените. Питаме Петко Петков как ще коментира случващите се политико-икономически процеси в световен мащаб. Той пазара никога не е бил сигурен и ние никога не можем да кажем, че сме имали предходните години са били най-добрата стопанска година и все чакаме нещо по-добро от това, което е. И това не е плашещо за стабилно развиващата се кооперация. Правим си един стабилен и правилен си едноброд. Изградили сме наред с техниката, сме изградили и база за съхранение на зърно. Тук мога да вметна, че ни приключихме стопанската година към 31 декември с много стока в складовете. С много стока, казвам, може би 80% от продукцията остана в склада. Започнаме да продаваме късно след нова година, февруари, март месец. Още имаме доста стока за продаване. Цените скочиха нагоре, което
Разбира се, цените, казвам, скочиха нагоре. Става въпрос за това, което продаваме и това, което купуваме. Да не се надяваме, че се получи някакъв баланс накрая. Притеснявате ли се, че зърното ви може да се изкупи под пазарната цена от държавата и защо, ако се притеснявате? Държавата няма нагласа в това отношение, нямат опит, защото аз в 2004 година продавахме на Държавен резерв зърно. То беше много отдавна. Иван Костов също имаше цени за изкупуване на Държавен резерв, но тук не можаха да се стиковат нещата. Както казват, зърно има за изхрана на населението, Държавен резерв, нещата се променят. Може би и тук нещата трябва да се променят. Продаваме на свободния пазар. Ако държавата каже, както някога нашите родители са правили държавни доставки и са им взимали даже и така някакви санкции са получавали, ако не могат да доставят количества, ние ще си носим последствията. Разбираш, се отнасяме коректно към държавата, защото все пак живеем в нея и се надяваме да продължим да живеем, да работим на държавата и да печелим, разбира се. Тревожи ли ви факта, че разходите за производство стават все по-високи, а няма компенсации? Компенсации, всички искаме компенсации, но един бивш министър на земеделието каза, всяко взимане е свързано с даване. Каквото дадем на държавата, той трябва да получим от държавата. Аз мисля, че ние стоим стабилно на пазара по отношение на пазара, стоим стабилно, но още по-стабилно стоим по отношение на фонд работна заплата, по отношение на данъците, които плащаме върху работната заплата. Че се дигат цените, дигат. В кооперацията стажа ми вече в 28-та година влязах. До сега не сме, имали сме трудни години, но до фалит не сме я докарали. Работим изцяло и 100% с 100% средства. Мисля, че няма какво да се притесняваме, освен от нестабилното време. Градушки, силни ветрове, бури и така нататък. Зелената сделка как ще се отрази на земеделието? Ще успеете ли да изпълните изискванията? Какви ще са икономическите последици, чисто икономически? Зелената сделка, ако разбираме енергийни култури или енергия, която трябва да има, възобновяема или друга такава, зелена сделка... Да се надявам, че нещата ще се подредят. Не зависи само от нас, зависи от държавния апарат и от управлението на държавата. Трябва ли да има подпомагане на земеделците, които чрез добри практики се грижат за опазване на околната среда? Новото правителство сериозно се замисля по отношение на тази мярка за подпомагане и там най-вече субсидиите, които така наричат субсидии на нашото, така, дето ни нарече един бивш премиер, зърнарите. Но аз мисля, че зърнарите плащат добър дан в държавата с това, което произвеждат, данъци, които се начисляват върху него и събират в държавната казна. Вие лично какви екологични мерки спазвате? Екологични мерки опитваме се да минимизираме обработките. Като започваме от уранта, ние сме заложили на качествени почвообработващи машини. Успяваме почти на 80% с едно минаване да сеем пролетни култури, да минимизираме разходите на горива по отношение на дълбоката уран. Извършваме едно по-така специално мероприятие вече трета или четвърта година, което е по-нискоемко по отношение на горива. И така, това е. Натура 2000 ще се обезсмисли, ако България продължи да няма качествен мониторинг и допуска подмяна на оценките за състоянието на биоразнообразието. За това предупреди Петко Цветков от Българска фондация Биоразнообразие. Близо 35% от територията на България е включена в Натура 2000, което компенсира недостатъчната площ на традиционните защитени територии, които са едва 5%. Цветков посочи, че след обявяване на Натура 2000 се започнали изкуствени проблеми и опити за изпразване от съдържание на мрежата. Всеки 6 години България е длъжна да води докладване, да прави докладване до Европейската комисия за състоянието на природните местообитания и видовете животни и растения и отделно и по директивата за птиците, за тези видове. За това в какво състояние са тези екосистеми и техните обитатели. За съжаление, през годините на двата периода, в които досега България участвала, констатираме редица пропуски, които в много случаи
можем да дадем оценката или предположението, че са неволни, но от това, което забелязваме в задълбочения анализ на отделните оценки, така може да се тълкува, че някои са направени и целенасочено, както завишаване в много случаи за това в какво благоприятно или неблагоприятно състояние са видовете. Има се предвид, че много често пред Европейската комисия са докладвани видове и природни местообитания, че са в по-добро състояние, отколкото реално те са на терен. Също така не са отчетени и заплахите за опазването или за продължителното така съществуване на природните местообитания и видовете. Това говорим за периода 2007-2012 година. Нещата в следващия период, говорим за 2013 до 2018 година, докладвано през 2019 година. Тогава пък данните до голяма степен не е проведен през този период, не е проведен никакъв мониторинг. И всъщност България през 2019 година докладва на базата на измислени данни или на устарели данни от предходния период. Формално са изпълнени задълженията към Европейската комисия, но заключенията по отношение числеността на видовете и местообитанията им не отговарят на действителността. До какво води тази подменена, некачествена и измислена информация? Че всъщност не дава възможност да се обоснове изразходването на средства за подобряване състоянието на тези видове. А всъщност видове, които имат нуждата от това да бъдат наистина поддържани, или човешки дейности, които имат наистина нуждата от подкрепа, нямаш основания, на които те да бъдат финансирани. Катерина Раковска от ВВФ коментира, че управлението на Натура 2000 се състои от много сложни процеси, но и трябва да се реагира и за наказателни процедури от страна на Европейската комисия. Такива в областта на Натура са две. Така че рамката за Натура предвижда и ресурс да се справим с една от наказателните процедури, която беше за това, че България не е обявила правилно защитените си зони, т.е. в обявяването им няма цели и мерки за опазване. Това вече е променено. В рамката за Натура 2000 има включени такива средства за работа в тази тема. Природозащитниците смятат, че България трябва да предвиди национални средства за провеждането на редовен мониторинг. Те призовават държавните институции да разчитат на експертизата на специалистите в областта на екологията. Ако това нещо продължи, България първо да води качествен мониторинг, следене на състоянието на тези видове през следващия период, и отново се тръгне към едни такива фалшиви оценки или некачествени оценки, базирани на липса на информация, всъщност се обезмисля съществуващото, изпразва се от съдържание Натура 2000. Цветков посочи, че забавянето на големи инфраструктурни проекти или финансирани от Европейската комисия се дължи именно на това, че няма ясни и категорични оценки за управление на мрежата. Corteva AgriScience, глобалният иноватор в земеделието, предоставя на фермерите най-високодобивните хибриди царевица и слънчоглед с марка Пионер. Почти всеки земеделец в България отглежда хибриди царевица Пионер и всеки втори слънчоглед Пионер. Optimum AquaMax царевични хибриди, високи добиви и печалба, включително при стресови условия. Високоолеинови експрес-толерантни хибриди слънчоглед само от Пионер. Доказали се в практиката и нови високодобивни слънчогледови хибриди от всички технологии. Перфектни бали по всяко време. Японски технологии за високо качество, функционалност и иновации. Сламопреси Кубота. Модели с фиксирана камера с размери на балата 120 на 125 см. Модели с вариокамера с ремъчи с размер на балата 80 160 на 120 см и 80 180 на 120 см. Възможност за изобус управление. Подходящи за слама, сено и силаж. Бързина –
качество, ниски експлоатационни разходи. Търсете от дилерите на КББГ. Еволюция в торенето или как да получите развита листна маса, здраво стъбло и корени, повишена устойчивост на растенията за неблагоприятни климатични условия, отлично качество на реколтата. Представяме ви високо концентрираните, напълно балансирани комплексни течни торове Max Grow, плод на дългогодишния научен труд на водещи специалисти в областта на агроиндустрията. Подходящи за листно хранене и фертигация за третиране на семена. Макро- и микроелементите са комбинирани по определен начин в зависимост от нуждите на конкретната култура и имат синергичен ефект. Хранителните вещества са в напълно и лесно освоима от растенията форма. Торовете Max Grow за еволюция в торенето на житни култури, царевица, слънчоглед, рапица, лузя, зеленчуци, малини, капини и ягоди. Балея Груп е официален дистрибутор на най-големите производители на продукти за растителна защита. BASF, Bayer, Syngenta, Corteva, FMC и други. И ексклузивен представител на най-атрактивните продукти за растителна защита на Adama Agricultural Solutions и Sharda Cropchem. Опитвали ли сте хумус? Знам, че вече сте. Защото фирма Вернада успя да го направи познат и обичан у нас. Произведен там, където бистрите води на Русица слизат от Балкана и достолепно белее храма, построен от Вернада. Биопродукт, направен от нахут, тахан и зехтин. Здравословна храна за биохранене с куркума, чушка, патладжан, лимец и още, и още. Предпочитан от вегетарианци, полезен за деца. Произведен в модерна база и познат в много страни. Сега е време да опитате тахана. Скоро – ябълков оцет, консерви от плодове, зеленчуци и месо. Вернада – мечта, превърната в реалност. До сега в един мъж срещу плевелите. Страшно е, такова нещо не е било. В новия сезон. Залогът е сериозен. И взех сериозни мерки. Капрено – хербицидът в царевица от ново поколение. Мощна селективна защита, безкомпромисен контрол до края на вегетацията, антидотна технология, предпазваща растението, безпощадна към плевелите. Капрено – това е там, където другите не могат. От Байер. Благодаря ви, че гледахте Агрофорум. Бъдете здрави! Светли пролетни великденски празници!